се Гергана Стоева. Отглеждам магарета заедно с семейството си в китното селце Желява. През 2020 година решихме да отглеждаме магарета заради ползите от тяхното мляко. Започнахме с 2, а сега в стопанството ни има повече от 60 животни от породата балканско магаре. Магарешкото мляко е с изключително полезни свойства. То е сладко на вкус, богато на витамини и минерали и най-вече на имуноглобулини. Има добър ефект за повишаване на здравето на хората и най-вече на тези дихателни и белодробни проблеми. Основната ми цел е изграждането на цех за лиофилизиране на магарешкото мляко. Това позволява да съхраня свойствата му с по-дълъг срок на годност и повече методи за приложимост. През последните 2 години преминахме към основния приоритет на проекта – пробиотик от магарешко мляко с участието на световно известния Lactobacillus bulgaricus. Заедно с учените от Института по криобиология и хранителни технологии изследвахме съставките на млякото и започнахме да разработваме хранителни добавки от магарешко мляко и различни билки. Полученият продукт помага за по-бързото и успешно възстановяване след COVID-19, както и повишаването на здравния статус на хората. Дори наскоро малко количество от нашия продукт помогна на новородено бебе с дихателни проблеми. Смело можем да кажем, че ние сме първата ферма в света, която произвежда хранителни добавки от магарешко мляко. На тази база сме създали 4 продукта с уникални свойства. Сдемир Бозан – микс от лечебни билки, които помагат на функцията на черния дроб. Сартемизин за имунитет с мощно противопаразитно и антисептично действие. Сахинацея и прополис – това е най-мощната комбинация срещу грип и настинка. А комбинацията магарешко мляко с бабини зъби е натурален афродизиак, който спомага за физическата сила и издръжливост, както и на формирането на мускулна маса при активните спортисти. В процес сме на изграждане на съоръжение за производство на течен подобрител на почвата от магарешката тор. По този начин запазваме околната среда и предоставяме на фермерите висококачествена органична тор. Тя помага за увеличаване на добива и спира натрупването на нитрати в земеделските култури. Вече 3 години заедно с семейството ми се грижим за животните в нашето стопанство. Растем, живеем, развиваме щастието си около тях и около това да бъдем полезни на обществото с нашата дейност. Щастливи сме, че можем да предоставим продукт, който да помага на хората за техния имунитет и здраве.